Добър ден, на първо, доволен сте от среща с кмета, какво си казахте, какво се случи? Че не, просто според моите виждания, като идваш в случая в Пловдив, нормално да покажеш уважение към кмета на града, да кажеш здрасти, ако щеш. Така че аз това направих всъщност, а пък и двамата сме спортни хора, бивши, за съжаление. Но от тази гледна точка изхождам, все пак ще се виждам с отборите от региона и напълно нормално да... да кажа и да оповеста присъствието си в Пловдив на кмета. Какво си казахте? Не е тайна? Нищо различно, нали, нормални, ако щеш общи приказки. Говорихме за баскетбол, за футбол, за подобни неща, къде може би куцат нещата, всеки си казва неговото мнение, но това са нормални неща, които си говорят такива хора. Като стана дума за общи приказки, позаинтересувахте ли се как върви строежа на стадион Ботев, на Локомотив, какво ще се прави, питахте ли го? Ами те, нещата винаги са с две страни, или напредват, или не напредват както трябва, или някакъв момент са в застой, но все си мисля, че уверенията към жителите на Пловдив са за нещата да станат по възможно най-скоро и най-бързия начин, но може би е по-важно да станат по най-правилния начин, всъщност, за да може като ходите на матч, не да ви е кеф, че отиваш на стадиона, сядаш, не иска да си ходиш, да си следиш детето, нали, както трябва да се случва. И си мисля, че по тази линия нещата ще се получат, но това вече и други хора трябва да го кажат. Какви са вашите усещания? Очаквате ли подкрепа от клубовете тук от региона към вас? Ми, аз затова съм тук, както казах и на пресконференцията, която дадохме, че тръгваме, ще говорим с отборите, поканени сме всички от региона да заповядат, надявам се да дойдат всички и да слушат това, което имам да кажа. Да попитам, примерно, те какви проблеми имат точно, винаги мога да чуеш нещо интересно, да го вземеш, да го приложиш, да проведем един диалог и оттам нататък вече всеки има правото да реши всъщност за какво ще гласува накрая, да реши за промяната, ще се гласува и му харесва така както е, избора се е тя. Каква е програмата ви за днес? Срещнете ли се с феновете? Ай, сега отиваме натам и взимаме бабите и после намешим и се среди. Това е програмата, се виждам в тях сега натам отиваме. Тръгваме, извинявам се, много време. Добре.